Здравейте! Премиерът Бойко Борисов изнесе реч в рамките на седмият глобален бакински форум в Азербайджан. Борисов заяви, че Европейският съюз е безалтернативен в свободата на словото, в демокрацията и в върховенството на закона. Партия Воля напуска парламентът. Лидерът на партията Веселин Марешки заяви, че на момента не могат да споделят причините за напускане. Унгарският премиер Виктор Орбан се извини на европейските лидери и помоли европейските консерватори да не изключват партията му Фидес от Европейската народна партия. Тези още новини четете в сайта на Информа.